Аз съм Лили. Днешното видео е вдъхновено от парижанките. Първото нещо, което ми идва на ум, когато се сетя за тях, е червеното червило. И днес ще ви демонстрирам грим именно с него. Модел ще бъде Ани. Ще ви покажа една много лека и небрежна визия, точно във френски стил. Тъй като ще поставям червено червило, е важно преди това устните да бъдат добре хидратирани. За тази цел аз използвам скрабът на Sephora, който е с ексфолиращи частици, които се стапят и след това мъкотяват допълнително устните. Ако ви е странно, че го поставям директно така върху тях, не се притеснявайте, преди това съм го напръскала с спирт, така че продуктът е напълно дезинфекциран. Започвам с очите, като нанасям база, която ще направи грима издръжлив през целия ден. Французойките са известни с това, че не обичат да губят време, затова и нанасям само два цвята на клепача, започвайки с кафяв, който разнасям небрежно с пухкава четка. Поставям малко по малко и надграждам цвета до резултатът, който би ми харесал. Вторият цвят, който ще използвам, е всъщност Highlight Nuance, който ще озари зоната под веждите, ще го нанеса също така и във вътрешния ъгъл на окото. Тъй като искам все пак да подчертая с една идея повече погледа, ще използвам кафяв молив, който ще нанеса в основата на миглите и след това ще го разнеса с заострена малка четка. И именно тук може да видите разликата. Първият цвят, който използвах, нанасям и на долния клепач, като го споставям съвсем грубо и след това ще доизчистя с коректора под очите. И разбира се, завършвам очният грим с спирала. За да изглежда перфектен грима им, французойките държат особено на здравата и добре поддържана кожа. Затова и започвам с хидратацията, нанасяйки любимият ми крем Строп на мак. Преминавам към фондютена, като отново използвам продукт на MAC, любимият ми Face & Body, който е много лек фондютен. Той ще изравни съвсем леко тена на лицето и ще стои много-много естествено, типично за визията на парижанките. Използвам голяма четка, която разнася бързо продукта. Както казах, французойките обичат да пестят време, предполагам дори биха нанесли фондютена си с пръсти. Поставям коректор, с който ще озаря зоната под очите, както отстрани на носа и над устните.
Веждите трябва да изглеждат максимално естествени и за тази цел използвам сенки за очи. Смятам, че този вариант е много по-бърз и удобен, отколкото моливите за вежди. Френският грим трябва да изглежда свеж, сияен и естествен, затова тук няма да контурирам силно лицето, а по-скоро ще го озаря. Нанасям кремообразен хайлайтер, след което отново с кремообразен продукт съвсем леко ще бронзирам лицето. Червеното червило е задължителен аксесуар към стила на парижанките. Типично за тях отново, няма да губя време да оформим устните с молив, а директно ще нанеса червилото с четка. Вие може да го нанесете директно от гилзата. Ако изкривите някъде, винаги на помощ може да ползвате плоска четка, върху която сте нанесли малко коректор и с нея да изчистите линията. И още един трик, който ви спестява време, е да вземете малко от червилото, което нанасяте върху устните си и с пръсти или пък с върха на четка да разнесете от него върху върха на бузите. Така имате един кремообразен руж, който съответства напълно на червилото ви. Аз концентрирам малко повече на върха на буските, след което доразнасям с четката, която съм използвала за нанасянето на фондютена си. По този начин продуктът ще стои максимално естествено. И тази визия, вдъхновена от парижанките, е готова. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да сложите палче нагоре, както и да се абонирате за канала ми. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим следващата седмица.